Здравейте, аз съм Константин от Holiday Mobile и днес ще направим едно кратко представяне на допълнителното оборудване на този красавец Himmer Trump S685. Допълнително оборудване, което направихме в нашия сервис. Монтирали сме два соларни панела по 150 вата. Климатик Dometic 2200 вата, четвърта генерация, изключително продуктивен на студено и изключително тих изпитан климатик. Монтирали сме тази 4-метрова тента Тюле 5200 и сме сложили това гумено уплътнение, за да не влиза вода в фугата между тентата и самия корпус на кемпера, да не влизат листа и мръсотия също. Има си LED дисплей и апликация през телефона, с която помага климатика да се командва чрез Bluetooth. 22-инчов телевизор, смарт, с изтегляща се стойка, включително и към спалнята. Тук под седящата група сме скрили литиев акумулатор 100 А и инвертор 2000 вата пълна синусоида за 220 волта във всички контакти. Тук е литиевият акумулатор, той е с BMS и с апликация през телефона, а тук е инвертора. Тук сме монтирали допълнително заключване за модела за спринтер след 2018 година на шофьорската и на пасажирската врата. Допълнително Himmer заключване за по-голяма сигурност. Като отвътре също можем да заключим. Допълнително заключване на гаражните врати на Тюле. Клиентът е любител на велоспортовете, затова монтирахме електрически багажник за велосипеди на 12 волта, който автоматично слиза додолу. По най-лесен начин се качват велосипедите и автоматично се качва нагоре. Външен душ в гаража, нещо наистина задължително. И накрая, но не и на последно място, електрическа стабилизираща система от 4 кръчета, 3 пъти по-евтина от хидравличната система и 3 пъти по-лека. Това е контролното табло. Има автоматичен и менюал ръчен режим. В случая ние ще използваме автоматичния. Има жироскоп. За да не нараним нашия нов асфалт, слагаме тези подложки. Жироскопът показва, че е абсолютно нивелиран, щом светне този зелен диод. А сега е време да преберем кръчетата.
Himmer Trump S685 допълнително оборудване, което направихме в нашия сервис.